Ето 7-те навика, които състаряват преждевременно нашето тяло. Първият навик е, че нямаме физическа активност. Втория навик, това е, че едем повече преработени храни, а по-малко плодове и зеленчуци. Нужно е да балансираме това състояние или по-здравословно хранене да се опитаме, доколкото може. Трето, асоциални сме. Създаваме си някаква така ограничение от околната среда и хората. По този начин ние си скъсяваме живота. Четвърто, постоянно сме в някакви диети. Тези диети стресират допълнително тялото ни. Пето, не пием достатъчно вода. Прословутата вода. Важна е, 98% от живота се крепи на нея. И шесто, това е, че не се къпим достатъчно. Ако случайно го правим, това създава много сериозни състояния на тялото. Не може да се изчисти, полепва се по кожата и така токсините остават там. И седмо, много важно нещо, дохранването.